Влизам с един ютубър сървъра на Pet Simulator и още играм на Pet Simulator. Две неща. То докато ми зареди стане утре, затова може да танцуваме за това. Ама, брат, нямам търпение да го видя. Бро, аз само от стария си акаунт съм играл на Pet Simulator. Аз не знам дали на това съм играл изобщо на Pet Simulator. Дай да видим. Бро, какво се случва? What? Окей. Аз никога не съм играл, значи. Никога не съм играл на CSGO. Нито на Pet Simulator. Окей, това е скоро. О, делфин. Сами как изобщо ще взимат рейер? Брат, ходи, защо не знам какво правя. Просто преглеждам всичко, което мога да видя. Като брат, карам си пецовете ми да купават някои яки неща. Мога кажи ми, че ще взема нещо леки. Подкажи ми, че взема нещо леки, моля. Моля! Не, дара. Моля кажи ми. Моля кажи ми. Моля кажи ми. Това е он леки. Моля. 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 Акселатора. Ама не е нещо леки. Начален. Е нещо много леки. А те вече, които са започнали. Мога вече да трейдвам, бра. Ето откъде се трейдвам. О май гад. О, no pet. Защо нещо е помагали? Ой, поне имам лъки. Вече. Ендър дракон.
Брат, аз съм най-рер. Йо, what? Това е супер рер. Добре, тук. Колко ще щупя? Къде да стоиш там? Ето само. Бра. Окей, лама. Логика. Бра, нямам никакви нови пецове. I believe I can fly, fly. Охо! Охо, охо, охо! Ох! Девять дуб... О! О, конечно, интересно. Може би аз продаровам. Брат, ще трябва да включва. Нещо още тук на пътя. Бра. Аз направя. Хора, мисля да ставя просто да ролу на 1000 пъти. Може това ще бъде най-добрата идея. Но все още се чудя къде отиде сами. Като мърда се, не знам къде отиде, що не говори. Планирахме, че ще правим видео. Ма нещо ме мърдаме, нещо не става. Там. Окей, това беше яко. Ама нещо в шкалета интересно. Бро. На. Окей, нищо интересно. Това пък още по-неинтересно. Окей, все още нищо неинтересно. Това е по-интересно, неинтересно. Аз изобщо не знам какво да правя. Поминава времето.
О, яко! У мене доста яко. Вой. Окей. Баш се бороду косности. До 1 милион. А Сами ето вече ще има. Ето го Сами. Остана, защото нямаше. Теодоре, майка ми прекъсна видеото ми. Хора, просто не знам какво се случва. Добре, аз пак ще се заглуша, защото просто искам да направя едно. Ама хора... Добре, Сани. Хора, мисля, че много дълго време ще трябва да робвам, ако искаме 1000 пъти да сме ровнали. Това бъра. Като лад, колко пъти трябва? Не го знам, Сами просто его ти само изчезва. Около 100 ще мисля да събера, защото 1 милион е почти impossible. Ох, така го зачитаме 1 милион вече. А не мога да спра роването, искам. Оках този път. Ока. Да, просто познавам. What? Помогат! What the? Whoa. You're annoying. Имам толкова много. Окей, не. Нищо интересно. Почти съм го събрал. Колко стана? Охо! Окей, много малко. Да, машина изобщо не така. Окей. Имам числото, които чакваме. Дали го знам коста Сами. Ама... Пусти сме го между... What? Окей. Мало ще разпрем да бъдем. Аз трябва само той да отгледам. Как не се взел? Не се взел. Друг проблем. Нещо интересно. Сега го сложа Сами. Сета. За 3000 пъти ще трябва да робвам. Не мога. Не получа нещо хубаво. Ще малко колко стане. 6 пъти. 1, 5, 4,
3, 2, 1. Окей, последница. 0. Окей. Бро. Само кош ще идваме. Казвай. Защо не изпраща трейд? Брат, кой си мисли, че ще дам на рер 5 съм? Сапаш. Не, това е най-доброто, което съм спасен. Ако ще размотиш, ще да кажа бра. Бра! Кът бра! Кът бра! Бро! Бра! Виждам смисъл. Просто да казвам си кът... Не, казвам си. Ой, колко пъти трябва да ровам, да не го получа. Път някога ровали сте толкова дълго? Аз не. Окей. Но що сам иска само да се идваме. Да го знам. Бърз това музиката по-едно си се да джумскена се. Ока. Който и там. Бърдо иска да изпълня чаленджа. Да ровна 1000 пъти. Това ще стане. Окей. Аз съм просто гротнат. Колко гадни неща ми падат се. Бра! Здорово. Трябва милион за да получа 1500. Чам ви. Ето и събираме. Ето и събираме. Край. Събираме парички. Парички. Ще събираме парички, да. Не знам колко дълго. Добре, точно не знам колко дълго това видео ще бъде. Може би 40 минути и 35 като. Не знам. Отзади, че съм играл на тази игра на друг профил.
Въпросът ми е колко трябва да ролна. Просто трябва да събера. Просто трябва да събера 135. Така пише. Бам, трябва. И хора, сега мисля да включа и Брат, Теодор. даже защо не знам какво. Ние сме в разговор, ето. но той не се е отглушил. Ето го Сами. Те е отглушил. Сами, какво стана, бе? Аз снимам видео, що така мълчиш? Хора, аз не знам какво прави Тя Сами. да глушем. Хора, сега чуваме и Теодор. Хора, аз защо не знам какво Сами прави, ама мога да разберете, че нещо странно става. Нали знаете? Много пъти ролвам изобщо. Като супер много. Като супер много. Той. Брат, аз защо не го знам, защото сам иска само сам да бъде. Ама много е странно. Тъй хора. Сега ще наровваме много. Не знам какво стана с Сами. Като изобщо. Как ти да ловиш риба, бе? Да, буквално с хората тук си ловим риба. Лера, да знам какво правиш, аз ролвам. Завърнали са апдейта с ловенето на риба, елате ю. Ела при мен. На къде? Аз сега трябва да събирам стотинки. Ти можеш двойни стотинки да събираш. Ела. За какво ми говориш? На къде си? Ей, тук буквално се ловиш на риба. Така се купува въдица. Ти трябва да си купиш половина на риба за 150 кей. На където изобщо? Нали ти пускаш апгрейдовете? И там по някое време ще ти изкочи фишинг. Аз натиснах фишинг и си го купих и вече мога да ловя. Аз ще си взема по-хубава водица. Брат, хора, аз отивам просто да се върна с панда. Само да ти кажа, ти си ключнал. Защото точно супер рола ми дойде. Не, защото аз просто съм по-напред на 5 гол. Това си. Оф, хора, знаете, че аз имам друг профил. Не съм по-голям про от Сами. Ама сега съм от стария от телефона си, затова имам най-големия нубски профил, като аз сега започнах от този профил. Буквално аз не съм играл на 5 гол от една година. Какво говориш за мен? Но, не съм. Искам той. Ще не ми пука. Отчук сте. Добре, хора, просто аз сега се вършвам. Хора, много ми харесва, като виждам. Мислиш? Добре, това е добра новина, че имаме над 1000. А те на теб кой ти е Като хора, има супер яйце. Какво каза? Кой ти е най-силният пет? Де да знам. На мен 50 милиона. Добре, хора, пак ще ти заглуша. Изобщо нищо не разбирам, хора. Само да продължаваме, ама въпросът ми е, защо изобщо сами толкова странен. Като знам, че направих видео като Алекс, що е толкова странен, накрая просто осъзнах защо, ама за сами вече не мога. Actually, даже не знам да съм постал това видео. Направих го може би вече като... Де да знам колко време. Призор не знам преди колко време си започнах канала. Преди месец. Например. Де да знам. Имам скалероза.
Аз subscribe на те. Аз до това продължавам да ровам просто като от. И не получавам стотинки. Браво. Брата. Берчо, не. Тук си. Си нататък. Като брат. Берчо нищо не разбира. Берчо просто не е бил диферент. Мечо не е бил диферент. Не говоря за истинския мечо. Истинския мечо е бил на целия диферент. Говоря за този меч само сега. Е бил диферент. Колко е остана докато си имам лакирова? Не много. Кажем, ще аз имам горещия рол. Лава рол, който трябва да работи. Аз даже знам кой защо иде. Кой защо рол работи. Кът кой ще рова 1000 пъти? Кът кой? Айде ти ми пример. Кой ще е? 1000 пъти. Естествено аз, някой друг може. Като вие хора. А мисля, че са толкова откачени. Кът брат. Колко дълго време трябва да седя с Speed Simulator? Много стигна. What? Брат, през 5 минути имам. И кой ми показа тея? Пука ми само за... Кой ми показа тея? Ами, кой да им кажа? Браво! Как ви замисля да ми пиша в чата, като... Искаш да им казвам браво, да им давам робъкс или... Нищо не разбирам. О! Това беше най-лоша лъки. Беше 500. Нали казахме 1000 пъти? А вече колко е това? От брат. Колко струваше? Сега. Мисля, че по-добре да купя сателизаче и да купи петляка и да взема ето и. Виждате ли? Ето и. Може, това ще бъде най-добрата идея.
Просто да седим и така да чакаме. Все пак вече имам ли си златния рол? Вай. Бе толкова много. Аз се ста, че вече ще трябва да ровам. Като брат, аз осъзнах, че ето и там е actually било. Колко време трябва да чекам с тази игра, за да не получавам такива вече. Все още изосно сме стигнали до 1000. Сега малко ще. Не, много близко сме до 1000. Аз мисля, 1 милион може би ще да стигнем. Дера знам, ще видим. Акулка. Бра. Аз сега просто чакам да събера достатъчно. Ама да купя 2 пеца. А, не. Не, но супер ступид. Он дойде 35. Път взема за виновен сега. Може да почувам някакви яки пецо. Окей, това почти направя колко трябва. Не се лъжи, това ако маня през симулейтър е просто пясно. Може 2.0.0 пъти да го направя. 2.0.0 да го направя пъти. Да го направя. А не пъти да бъде по-просто. Толкова пъти да го направя. Няма ли нещо? Йо. Спри. Даже не знам дали са 2 яйца. Бил съм с кемот. И какъв беше смисъл? Имам. Аксолотрчу. Фипи. Меч. Кравчу. Пиу-пиу. Мучу. Рипчу. Пивчу. Меч. Кятечко. Зебрчо. Пшеница. Пикчу. Мучу. Пикчу. Зай бунчу. Амонги. Акули папа пура. Сега чувам you idiot. Another one. Това са нещо не съзнах, че може да бъде много по-трудно. Да, сами, ето го пак сами. О, не разбирам какво става сами.
Ама няма... Ама... Да кажа... Тогава ще вземем 1000 рола. Айде де. Сами искаш да трейдваме. Моля? Брат, имам въпрос. Може ли да ми тренеш някакви пецове, които са много лъки, но са ти безполезни вече? Може ли? Моля. Джуни, моля. Защо? Бра, хора, аз защо не мисля, че... Защо ще получим 2000 рола? Бе. Колко е много? Бра. Chicken Jackie, Chicken Saki, Chicken Sushi, Chicken Among Us, Chicken Stranger, Chicken Gyaki. Да, точно не знам колко пъти ровам. Само не иска да ми помага. Окей. Хора, аз мисля, че почти... Ой! Мисля, че почти май сме събрали 1000 видео. Май да, почти съм събрал. Ще видим просто. Абаджабадаба. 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 Скибидоби, yes. Skibidi-badab. Skibidi-badab, yes. Skibidi-badab. Yeah. Може не знам какво пея изобщо. Вот аз съм луд. Може би. Как може да? Не знам. Отколко? Утро. Ох, 9 минути.
Това изобщо не знам колко време. Трябва да рубам. Добре, хора, мисля вече да спирам видеото, защото вече е доста дълго. Който и. Кое пък той място? Защо не знам кой ще прави. Когато... Защо се чукате лъки бога? Митко, това е Майя. Митко, това е Майя. Къде да те купи? Аз съм го чул. Мисля, че с натискане ще помогна още. Тук се пише много. Иха, колко... От може да отчат да бъде много ли не? Бро, как са толкова лъки тия?
Аз просто мога да речко кликна. Като взял с чата някой да ще е взел толкова голям число. Не мога ли бързо да скоча солдата, ще бъде по-бързо? Да. 3 минути остана. Да се знам колко да рисувам. Като браша грейвам 3 часа. Щупих най-голямото яйце. Въпрос. И то просто се диспална. Защото вече много дълго време си. Да знам. Остана за много няма яйце. Даруване. Бра. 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 Просто вече не знам. Вече не знам какво да кажа. Просто да кажа у и а и у и а и. Кошка кри хамбара. Пител кри хамбара беше в самото ми. Да. Това е супер рер.
Бъро хора, просто вече не знам. Хора, ще кажа чао. Хора, може да сабскрайбвате. Това беше от мен. Чао и до следващия клип.